Окей, обаче, нали, се сещаш в един момент, че както и да ти звучи кафето, ти не можеш да излезеш да конкурираш с традицията на Италия. Нали? А, Все едно аз да искам да сглобявам един автомобил и да се опитвам да го кръсти на някаква популярна немска марка. Никога няма никой няма ме приеме. Примерно. Ако искам да кажа, ето това е българската традиция, българското кафе, и така тук го пият хората, е нормално да обърнеш малко повече внимание на хората, които тук консумират кафе. Има една марка, която е в България и е на български, звучи български, която нито е на най-големия производител, а, много добри в футбола страна, нито е толкова нова, но на практика е с най-голямо присъствие в магазинната мрежа. Да, в смисъл, да, баба ми още си я пие Няма лошо, и не ако иска що ми нещо друго да си харесва, пие, в окей. смисъл, пие си не. И защо, примерно, другите марки не могат толкова успешно да влезат в магазинната мрежа? Ами защото тези, които пият тези кафета, на тези марки нищо не им говорят. Те не могат да си ги преведат даже. Не могат да ги кажат. Отделно от това, а, да, ти си прав, че маркетингов похват това. Най-вероятно малък пазар като българския няма и